Здравейте, казвам се Божидар Петков, управител съм на фирма Прогрес Техник и днес се намираме тук на територията на учебното горско стопанство към Лесотехническия университет в Юндола. Ще направим демонстрация с Скорпион Кинг глава H7 и Форвард Бизон с полезен товар до 16 тона. Днес сме поканили не само нашите клиенти и партньори, но също така и ученици от горските техникуми, студенти от Лесотехническия университет и всички горски служители, както и преподаватели от Лесотехническия университет. Целта на мероприятието е да покажем как след като е работено с тези машини се оставя гората, какви са евентуалните щети и смятам, че резултатът е доста добър. Следете нашата страница за всички новости в дърводобива, както и за бъдещи събития, които ще организираме в българските гори с финландските машини на Понсе.